хидроизолация, декоративни техники, подови настилки. Здравейте! Казвам се Майстор Дикси. Представяме ви модерната система за отопление и охлаждане на жилищни помещения. Какво представлява системата? Системата представлява лъчисти панели от гипсокартон, в който има прекарани тръби. За монтажът на лъчистата система е необходима метална рамка, изградена от метални профили, които се монтират на предварително взето ниво. Така изглежда готовата метална рамка. Можем вече да пристъпим към монтажът на лъчистите панели. Панелите представляват гипсокартон и изолация, между които има точно разположени маркочи, за да може панелите да се режат на парчета. Така изглежда един лъчист панел на живо. Синият пунктир показва точно къде е разположена мрежата от тръби, за да улеснява монтажиста при рязането и захващането. Следващия етап е закрепяне на панелите. То става с помощта на предоставените винтове от производителя. Внимателно се повдигат и наместват на предварително начертани позиции. Винтовете се завиват с помощта на L-инструмент. С допълнителна представка, наречена ограничител, така се предотвратява повреждането на панела. Ето така изглежда един таван с наредени панели. Следващия етап е свързването на панелите в една обща система. Това са необходимите свързващи елементи. Двоен фитинг, краен фитинг, четворен фитинг. Тръбите се калиброват преди да се сложат свързващите елементи, за да се осигури по-добро уплътнение. Важно! Трябва да знаете предварително къде и как ще разположите съединяващите елементи. Веднъж сложените не могат да се извадят, без да трябва да се режат тръбите. Така изглежда завършената инсталация. А така изглежда готово наредените и вече свързани панели. Трябва да се затвори целият таван с така наречени паразитни панели. Паразитните панели представляват същите панели, но те нямат вградени тръби.
След като бъдат наредени всички парчета, остава да се запълнят фугите и тавана да се шпаклова финално, за да се боядиса. Термокамерата показва ясно и точно ефективността на отоплението. Dixi Pro има решение.